Защо е толкова бедно? За да ни научим да бъдем скромни и да се радваме с искрена радост на истинските неща в живота. Това времето около Рождество Христово и Нова година е време на равносметка. Има ли доброта в сърцата ни или сме позволили на егоизма да вземе връх? Вълнува ли ни чуждата болка? Можем ли и го правим само за собствено удобство? Можем ли да протегнем ръка на човек, изпаднал в нужда? Щом сме християнски народ, притежаваме ли християнските добродетели? А иначе, празниците, подаръците и торжествата не са лоши неща. Стига да не се изказват от истинското им съдържание. Коледа, бъдете всички добри и бодри, трудете се, учете се, за да берете по-късно от плодовете на радостта. Коледа, огледайте се, поздравете близките си, пожелайте им нещо от сърце, покажете, че ги обичате. Коледа е най-светлият и семейен празник. Продавете се и се целнете. Затова обичайте се и помагайте на хората в нужда, защото този ден и тази вечер са свети. Честита Коледа, честито Рождество Христово! По стара българска традиция сега сурвакари ще сурвакат гостите ни, да са живи и здрави. Сурва, сурва, весела година! Да са живи, да са здрави децата по училищата! На директорите пулка, на учителите пулка! Браво! Хайде, Петко! Запълнят главици с мъдрост, знание и добро възпитание. Браво! Дай! Сурва весела година, сурва да ме мина. Новата да ви дари малко повече пари. Спеси Виктор, къде е? Виктор. Стой там, къде си? Ройно. Руино година сме, година сурва весела година. Са си свети парите валечи. Древна челя да е жива, да озрее класна нива, колко пясък и звезди, толкова зърно да води, за да има хляб за всички, щом настъпи лоша зима. Браво! Айде първи клас и преучилище.
Дълбок поклон всички, браво! Първо, здравейте на всички, на които не съм казала, но бързам да поздравя децата за разкошното представление, което вярвам всички вие ще съгласите поднесоха. Още в началото се спомняте, че ви обещахме с учителите, че най-важното, което ще учим децата, е да бъдат българи и да не забравят българското. Мисля, че днешния ден беше един истински урок за децата и за самите нас, за някои неща, които наистина не трябва да забравяме. Благодаря им за старанието, което положиха и се справиха чудесно, не само днес, а и до сега в учебната година. Също така да им благодаря за участието, което направиха в конкурса, който проведохме за мен България е. И да ви уверя, че всички рисунки и стихчета, които са придадени, или почти всички, за които е имало място, в едно сборниче, което всяко едно дете ще получи за награда, за труда, който полага и за, разбира се, ще продължи да полага до края на учебната година, и по-нататък. Браво на децата още един път. Към родителите искам да се обърна и от свое име, и от името на госпожа Петя Цветанова, която е директор на Национален фонд Свети Никола, на които изпратихме подаръците, които вие всички подготвихте, е написала в благодарност за това, което направихме за нея. Позволете ми да го прочита и да го цитирам от нейното писмо. Благодарствен адрес до Българско школа Васил Левски, Българско школа Розова долина и Българското училище към посолството на Република България в Лондон. Мили дечица, скъпи родители! Човек трудно намира думи, когато погледне толкова много коледни подаръци, толкова мили и искрени коледни картички, написани от невръстни ръчички на някои картички от някои майки, толкова красиво опаковани с пандилки. Благодаря за безкористната ви доброта от мое име и най-вече от името на децата без семейства, които ще почувстват на Коледа, че понякога наистина стават чудеса с помощта на приятелски подадена ръка. Уважаеми родители, вие предадохте един от най-важните принципи в живота на вашите деца. Да бъдат добри хора, това е безценно. Благодаря на всички вас за кампанията Коледа в кутия, благодарение на която чрез вас много деца без семейства ще получат коледен подарък и ще имат едно от най-хубавите си изживявания в своя, за съжаление, труден живот. Накрая, но не за последно място, искам да благодаря на госпожа Визенкова. Тук се обръща към мен, но аз от свое име се обръщам и прочитам тези страхотни думи към всички вас. Сърце, което дава, никога не остарява. Ръка, която дар дарява, никога не обеднява. Желая ви весели празници на всички, бъдете щастливи и добри. Благодаря ви, всичко добро! Добре.